напред. Навръх 10-та годишнина от трагедията в САЩ на 11 септември, доктор Цума Баси, който беше външен министър именно по време на атентатите през 2001 година, и журналистът Мохамед Халаф ще дойде тук, за да си говорим как се промениха светът и глобалната политика след тази печална дата и как тези процеси се отразиха на България. Здравейте, господа! Здравейте, заповядайте. Мохамед, здравей, заповядай. Цяла седмица, пък даже и повече, има припомняния по всички видове медии, електронни, вестници за това, което се случи преди 10 години. Няма как навръх този печален юбилей ние да не говорим за това. Още повече, че вие имахте и двамата статии в българската преса по въпроса. Затова ще ви питам нещо най-напред лично. Кога, т.е. какво си спомняте от момента, в който самолетите се разбиха в двете кули? Къде бяхте? Защото за вас този въпрос е малко по-личен, понеже вие бяхте външен министър, доктор Паси, по това време. Мохамед от години живее в България и така следи темата за ислямския тероризъм, за така, процесите, свързани с сигурността. Къде бяхте и какво си помняте? Аз бях на площад Александър Невски. Имах някаква среща с един тогавашен министър. Трябваше да се седнем с него в един хотел от среща. Той не дойде. Получих телефон от един негов сътрудник. Каза ми, че извинява министъра, защото има важно събитие се случило. И почна да ми разказа какво е. Аз веднага хукнах в къщи, за да мога да следя всичко по CNN и по другите телевизии. Това беше. Едва ли има човек, който да не си спомня къде е бил в този момент? А вие, като външен министър, бяхте в Брюксел, прочетох в Труд. Аз бях в Брюксел, наистина в вчерашния брой на Труд доста подробно описах спомените си. Най-сетне събрах кураж да го направя. Между две много важни срещи. Едната среща беше в американската мисия към НАТО, където започнахме солидни преговори за присъединяването ни към НАТО. България още нямаше никаква нагласа в НАТО да бъде приета. Следващата среща беше с един емблематичен британски разузнавач, тогавашния еквивалент на Джеймс Бонд, мога да кажа, заместник директор на МИ-6, сър Марк Алън. И двамата с него обсъждахме либийското дело и стратегията, която нашето правителство, ние бяхме правителство на НДСВ, беше точно на 5-6 седмици правителство, когато всичко това се случи. И с сър Марк Алън стояхме в едно малко хотелско барче, пиехме чай и гледахме как по CNN се срутват кулите, и аз го попитах: Марк, какво става? Той ми каза: аз не знам какво става. След като аз не знам, значи МИ-6 не знае. След като МИ-6 не знае, значи и ЦРУ не знае. А що ми ЦРУ не знае, значи никой в цивилизования свят не знае. И така всъщност започна една нова епоха в геополитическите отношения, и аз имах късмета да бъда с един от най-големите познавачи на световния тероризъм, на арабския свят и на исляма, сър Марк Алън в Брюксел. Какво стана оттам нататък за тези 10 години в глобалната геополитика според вас? Защото какво видяхме? Видяхме две войни в ислямски държави, имам предвид Афганистан и Ирак. Видяхме няколко арабски революции, така наречената арабска пролет, и това беше стана в началото на тази година, но още тази арабска пролет не е завършила, така да се каже, проточи се. Освен това, някакво 1 милион жертви човешки има според статистиката като цяло през тези 10 години. Какво се случи? Има два периода след 11 септември. Първия период, това Ал-Каида и появяването на Ал-Каида и нейните атентати, които последваха 11 септември, това в Мадрид и след това в Лондон, и след това ще разшириха Ал-Каида в исламските държави като Турция, Саудитска Арабия. После започнаха да ударят в другите точки. Този период вече мога да кажа, че имаше по-голямо значение на Ал-Каида. Хората започнаха в няколко държави в арабския свят въздържно да гледат на действията на Ал-Каида, макар че Ал-Каида показа след това, че тя вреди повече на исламските държави и на исламската религия, колкото
на Запада. Жертвите на Ал-Каида от мусулмани бяха много повече, отколкото на така между кавички на верници. Така иначе нещата така се случиха по-нататък. Имаше тази първата война срещу Афганистан, втората война в Ирак. Направиха така, че увеличиха така съблъсъка между различните култури, между християнството и исляма, между Запада и арабската, исламската култура. От там вече идва другия период. Това е периода на революциите в арабския свят, които показаха, че глобализираното население в арабския свят, младото население отрича абсолютно всякакъв вид насилие и доказа, че Ал-Каида стои назад. Ал-Каида, която първоначално се появиха, обявяваха също така наричаните режими приятели на Запада или агенти на Запада. Те не можаха да свалят тези режими, а мирното население в Тунис и в Египет и в Сирия в момента опитват. Всички те направиха така, че показаха, че може да се постигне демокрацията по мирен път, а не чрез насилие и насилствен начин. Доктор Паси, Мохамед Хауф написа в дневник в една своя авторска статия, че тази арабска пролет всъщност е била най-силният отговор на арабския свят срещу фанатиците и е пресушил изворите на тероризма. Всъщност метафората беше много хубава. Това е било арабската пролет е политическото убийство на Ал-Каида. Вие как мислите? Много бих се радвал доктор Халаф да е прав. Неговите прогнози са винаги дългосрочни, премерени, балансирани и обмислени. Но във всеки случай аз не бих препоръчал на нашите правителства да кажем, вижте какво опасността от Ал-Каида вече е няма. Напротив, имаме нужда да бъдем доста по внимателни, отколкото сме били преди, тъй като на място на Ал-Каида може да дойде друга опасност, която днес няма познаваме. Непозната опасност. Както Ал-Каида беше непозната за нас на 11 септември, така днес има друга опасност, която ще се окаже непозната след някоя и друга година, ако не се подготвим достатъчно добре. Но за тези 10 години една от полуките не беше ли това, което в крайна сметка се случи отказ от окупации на края на тези 10 години, дистанционно, това, което виждаме в Либия, дистанционно така водене на военни действия, подпомагане на вътрешна опозиция, ако има гражданска война и така нататък. Защото в крайна сметка това, според чето в Financial Times, че в крайна сметка заради това в момента няма жертви в Либия. Нула на брой от страна на Запада, за разлика от хилядите в Афганистан и в Ирак. Запада еволюира, Запада много еволюира в сравнение с офанзивата, която имахме в Ирак. Спомнете си, че тогава имаше огромно разделение вътре в Европа, а днес именно Франция, която беше най-силната опозиция срещу интервенцията в Ирак, е водач на Европа и на НАТО в операцията в Либия. Може би, защото е доста по-различен и почерка. И много внимателно се пипа с калифени ръкавици. Не бих казал, че почерка е по-различен. По-различен е президента. Саркози е президент с огромно въображение. Саркози е президент, който успя да върне Франция във военната организация на НАТО. Саркози даде нови външно-политически приоритети на Франция и има реална възможност да превърне Франция в лидер на Европа, докато в старите времена все още Франция играеше преди 10 години ролята на един европейски опозиционер на Съединените щати. Но 11 септември създаде една изключително интересна среда, която никой не беше подготвен да използва. И тук му е мястото да припомня, че нашето правителство на 13 септември, веднага след като се събрахме обратно в София, подготви едно писмо и нашия премиер Симеон Сакскобургготски го подписа до президента Буш, което писмо каза, че България ще бъде де-факто съюзник на НАТО, фактически съюзник на Съединените щати и поема всички ангажименти по член, включително и по член 5 от Североатлантическия договор от 11 септември нататък. Това беше един от много важните аргументи, които доведаха в последствие до нашата покана и членство в НАТО. Трябва да си дадем сметка, че се случиха няколко неща последователно. 11 септември ни даде възможност да се проявим като едни лоялни, надежни, предвидими съюзници в Афганистан.
11 септември ни даде възможност да се проявим като едни много солидни политически съюзници в рамките на Съвета за сигурност на ООН, където България беше 2002-2003 година. След всичко това получихме поканата си за членство в НАТО. След поканата за членство в НАТО, паралелно с това трябваше да се освободим от ракетите SS-23, които също бяха едно ненужно време от студената война. И когато и това се случи с цялата линия, целия си път към НАТО извървяхме, вече много по-лесно и много по-естествено приключихме преговорите и с Европейския съюз. Да разбирам ли, че имате, искате да кажете, че членството ни в Европейския съюз се улеснило след тези атентати? Категорично, ако България не беше, България не беше приета в НАТО, много вероятно България нямаше да бъде приета и в Европейския съюз и България щеше да има съдбата на държави като или Хърватия, или Албания, или Македония, Сърбия и така нататък и така нататък. През 2001 година ние имахме известен добър външнополитически багаж, който беше натрупан през 90-та година с нашето участие в освобождаването на Кувейт и през 99-та година с нашето участие в косовската криза. Обаче това не беше достатъчно и ние трябваше наистина да се докажем като един партньор, защото през 2001 година все още имаше две големи питанки, две големи неизвестни. Ще стане ли България член на НАТО? Ще стане ли България член на Европейския съюз? И ако да, кога? В координатора, който беше една нова длъжност в Европейския съюз, точно след атентатите в Лондон и в Мадрид, за които ти спомена, Мохамед. Днешният координатор по въпросите за борбата с тероризма каза следното. Време е в изявление. Време е обществата да затворят страницата, но затваря ли се толкова лесно тази страница? Такава черна страница? Първо, това, че в арабския свят има революции, не означава и мирни революции. Да. И лозунги, които за демокрация и свобода и човешко достоинство, не означава, че Ал-Каида вече няма да има. Ал-Каида ще има, обаче тя след 20 години или повече от 20 години от нейното появяване, тя е много слаба. Много слаба, безсилна. Не може да направи или да свърши такава голяма операция, подобна на това на 11 септември или другите, които бяха в Мадрид и в Лондон. Ал-Каида вече няма тази централизация, която беше преди. Ал-Каида загуби абсолютно позициите в държавите, които бяха Афганистан и в Ирак. И сега има някакви отряди в Йемен и в Сахара, в Африканската Сахара, насочени вниманието в момента на НАТО и на Запада като цяло към тези точки. Не случайно американците създадоха тази сила Африком, която ще се бори срещу Ал-Каида в региона на Магреба и Сахара, Африканската Сахара. Тук трябва да отбележим едно нещо. Благодарение на усилията, което направи Съединените щати, с това, че направиха пълен контрол върху потока на парите, които идваха от различни държави, исламски, арабски държави, различни фондации, и те загубиха някъде тези пари, които не са хиляди долари, те са милиони и стотици милиони долари, които отидоха към Ал-Каида и нейните организации, били са в Афганистан или в Пакистан или където да са в света. Този контрол успешно успя да ограничи до минимум финансите на Ал-Каида, накара Ал-Каида вече да търси начин с куфари да пренася пари, пренасят което парите. Вече е съвсем друго. Това и другото нещо, използването на самолетите без пилоти от американската армия срещу убежищата на Ал-Каида в Пакистан и в Афганистан, сега в момента има планови да ги използват и в Йемен. Също ограничи вече действията Ал-Каида. Бяха убити в тези години, даже последните дни бяха убити от главатарите, най-важните главатари на Ал-Каида и сътрудниците на Бен Ладен, да не
Забравяме също, когато Бен Ладен беше убит в тази къща, бяха изнесени оттам голям материал, който абсолютно разказва и доказва къде е Аль-Каида, какви са нещата, които... За операции на Аль-Каида. И какво ще прави по-нататък. Това ще улеснява борбата срещу нея. Ще продължим този разговор след рекламите. Останете с нас. Ето отпечатци, мои гости са Соломон Паси, бивш външен министър, председател на Атлантическия клуб и колегата Мохамед Халов. Говорим си за поуките и последствията от атентатите на 11 септември. 10 години по-късно. Еволюира ли понятието за суверенитет в Европа през тия 10 години според вас? И изобщо за национален суверенитет? Категорично има огромна промяна в същността на понятието суверенитет или понятието вътрешни работи. Това, което бяха вътрешни работи преди 20 или 30 години, днес въобще не са вътрешни работи. Спомнете си с какви усилия се създаде коалицията през 90-та година за освобождаване на Кувейт. Имаше тогава държави, които дори тази окупация смятаха като вътрешна работа на Ирак. Спомняме си и Косово 99-та година, когато се издигаше лозунга на вътрешните работи и суверенитета на Югославия. Обаче, когато един престъпен диктатор започне да избива своя народ, това не са вътрешни работи, това са общочовешки работи. Особено когато нарушаваш човешки права. Показателен сега. Точно така. И за в бъдеще все повече, все по-малко работи ще бъдат възприемани като вътрешни работи. Международната общност ще налага все повече контрол върху спазване на човешките права и диктаторите по света от тук нататък няма да се чувстват удобно и щастливи. Мохамед, арабското общество какво очаква за по-нататък? Защото тия 10 години бяха много трудни във всякакъв смисъл за редовите араби, са хората, които са жители, граждани на тези държави. Според мен най-голямата и най-значителната промяна в това, което се случва в фонда в арабския свят, за две държави от арабските страни участват с НАТО в операцията срещу Либия. Това е прилом. Да. И фактически участието на тези двете държави, Катар и арабските емирства, даде легитимност, че те са две арабски исламски държави и това не е една война срещу исламската религия, а срещу една диктатура. Второ, за първи път ние гледаме по всичките екрани на сателитните световните телевизии, как либийците целуваха знамето на НАТО и знамето на Съединените щати. За първи път не виждаме нито едно знаме изгорено на Израил и на Съединените щати. Аз на Кадафи още 2001 година му казах, че ако върви в правилната посока, ще им помогнем да влезат с НАТО, то пък обратно стана, че НАТО трябваше да влезе в Либия. Да, ние виждаме промяната в момента, когато всички араби бяха по време на интервенцията в Ирак и в Афганистан против Запада. Сега всички демонстранти по всичките улици и сега в Сирия, ако гледате телевизията, ще видите, че и вчера също имаше лозунги за международно участие, такова намеса за спасяването на Сирия от диктаторския режим. Да, това следва е промяната. И Йемен, казват. Това го няма. Преди имаше омраза към Запада. Сега арабите гледат на Запада. Къде сте видяли лозунги всички на английски? Кога била? Това е послание към Запада, послание към народа на западните държави и елата. И ние искаме да станем като вас. Ние не се различаваме от вас. Тези диктаторски режими, те доведоха нещата до исламския фундаментализъм. И това не е истината, че ако не бяха тези диктатури, исламският фундаментализъм няма да има никаква роля в арабското и исламското общество. Всъщност се го усилиха и раздухаха огъня. Да, аз само да ви дам един пример. Само ще ви дам един пример. За първи път исламските движения сега, понеже вижда себе си много слаби, макар че много западни анализатори казват, че нали, те ще вземат всичко, те сега създават политически партии, а не казват, че ще отидеме с оръжие да вземем властта. Салафистите в Йордания бяха искали да слизат на демонстрация. Слязоха демонстрация, бяха много слаба демонстрация, само 200 човека отидоха и участваха в тази демонстрация. Ето, когато има демокрация, когато има свободи, когато има плюрализъм, когато има свободни медии, исламистите ще загубят абсолютно всички позиции. Добре, и последен въпрос. Значи 10 години Аль-Каида беше синоним на силите на злото, плашилото за демокрацията по света. Какво ще от тук нататък ще бъде плашилото?
господин Пасия? Смятам, че има три много сериозни заплахи за света в следващите 10 или 20 години, а може би и 30. Това са трите посоки, в които човечеството в момента следва много повече да съсредоточи вниманието си. Това са кибератаките, това е ядреният тероризъм и това е космическото пиратство. Много интересно. Това са теми, по които си струва да говорим и по-нататък. Утре може да видите моя статия в вестник Труд по въпроса. По въпроса. Добре. Има една заплаха според мен. За първи път тая заплаха ще бъде отправена към европейските общества, европейските държави. Това е национализма, в който в момента набира сили в различни европейски общества. И това го видяхме в Норвегия. Да. И това е, някой казва, че това е едно явление срещу ислямският фундаментализъм. Аз мисля, че проблемите, които има в европейското общество, довежда до такива нагласи в самото общество. Това е економическата криза, това празнотата в западната култура, това, което стигна до една задънена улица, довежда до появата на такива хора. И в България започна да влизат такива организации, които заплашват интересите на самата държава. Добре, благодаря ви много за този разговор.